yaş 40 yıllık bir an var. Çizgi sinirasız değil. Мир представительный всякий штат. Как собственно это скажу, ну что. Премьеза прака демократия! Стига! Уже есть поротация! ВМЗ прака демокрация! Дали сме се тук хора с така две различни виждания, обаче обеднени от това, че протестираме срещу тази криза, която не беше натрапена от някои други. И също така искаме да заявим нашето желание да се управляваме сами, да вземаме решенията от нас за самите нас, а не някой друг да ги взема. На днешната дата, която така звучи малко символично, 11 ноември 2011 година, в цял свят отново протестират, както на 15 октомври, както много други пъти. Така че в момента правим едно протестно събиране, събрание, протест, всеки може да вземе думата. Аз просто откривам с няколко думи и няма повече в момента какво да кажа. Не се чувствам като организатор, всеки един може да бъде организатор. Това е за сега. Днес, 11 ноември 2011 година, в страни от целия свят се провеждат мероприятия по модела на Окупирай Уолл Стрит. Вдъхновени също и от арабската пролет, движението на възмутените в Испания, нестихващите граждански протести в Гърция и други подобни кампании. Хората излизат по улиците и площадите, за да възнегодуват също в статуквото. Монопола на банките, финансовите институции, корумпираните политици и комерциализацията на човешкия живот. Като отправят искане за пряка и реална демокрация тук и сега. Това е проявата «Окупирай София». Не само да идваме, а и да се учим да взимаме решения и тези решения да ги правим достояние на обществото и да ги прилагаме на практика. Тоест да се отървем, пак да кажа, елото ни е там. Ами това е, микрофонът е за така, който иска може да дойде да хване тук да говори. Идеята е, ако някой иска да сподели нещо и някой има предложение за нещо конкретно да се свърши, сега му е времето и сега му е място. Друг път никога няма да имате 100 души, които да ви чуят, които да са дошли, за да действат. Благодаря. Защо си тук? Защото смятам, че все повече и повече хора като мен почват да осъзнават някои съзнателно, други подсъзнателно, че всъщност сме изгубили всички доверие в политически партии, в политици, в разни празни идеологии от типа на национализъм, болшевизъм и така нататък. Виждаме, че света не е наред, че капитализма не е наред, по принцип не е наред, не просто тук в България. И че води единственото кризи до масово обедняване и до това някой друг да взема решенията вместо нас. Затова искаме да си поискаме обратно животите, да си поискаме обратно решенията. Това е възможността да си вземем решенията самите ние. За това, за което ни касае, това е една от идеите на пряката или истинската демокрация, за която се говори. И естествено също така да заявим, че не искаме и отказваме да плащаме тяхната криза, която те ни слагат на нашите гърбове. Давайки пари на банките и на богатите и по този начин правяки бедните още по-бедни, в много страни забелязваме как и средната класа всъщност става бедна. И голяма част от хората, които протестират, например в Испания и в Гърция, вероятно и в Съединените щати, са хора, които са се чувствали сравнително по-добре доскоро, но вече и те не се чувстват добре. Присъстващите тук според теб много или малко са? Мисля, че така за... Не съм много, разбира се, но знаем, че в България нещата винаги са доста, когато стане дума за някакви реални действия и истински каузи, каквато смятам, че е тази, а не партийни каузи или идеологически каузи. Мисля, че все пак доста хора показаха интерес, все пак. Какво искаш да се промени? Искам личната свобода да има някакси по-голямо значение, не само фиктивно. Най-много от всичко на мен не ми харесва тенденцията за засилване на следенето по улиците и в интернет и по телефоните. Това е нещо, което най-много не ми харесва. На предния протест, на който аз присъствах, бяхме много по-малко, така че съм доволна.
А как могат да се привлекат повече хора за каузата, да се заинтересуват? Ами, това зависи от тях, това си тяхна лична отговорност, но ако се пропагандира, имам предвид с положителен знак, би трябвало да има добър резултат, но то важно е самите хора да искат това нещо. Искаме финанси, които не се управляват само от прогнозите за следващото 3-месечие. Какви ще бъдат финансовите резултати през следващото 3-месечие и съответно как ще се движат цените на борсата. Искаме икономика, която да отчита интересите и на следващите поколения, т.е. да не изяждаме ресурсите сега, веднага, а да се даваме сметка, че ние ще имаме деца, нашите деца също ще имат деца, дай Боже, ако не ставим нещо въобще. Смятам, че няма кой да ми реши друг проблемите, затова не съм гласувал на последните избори и на нито едни избори не смятам да гласувам. И смятам, че хората трябва сами да се решават проблемите, защото тези, на които постоянно делегираме власт, не оправдават по никакъв начин нашето доверие, а даже напротив, показват ни с техните действия точно обратното, че те не са нищо повече от нас и именно затова ние трябва сами да взимаме решенията. В крайна сметка, пряката демокрация не е открита сега. И ми е открита преди много години. Мога да взема, например, дори за Древна Гърция, където е един пример също за пряка демокрация, където участва цялата общност. Съзимали се решения, хората са били в течение на това, което се случва и са по някакъв начин, дори да са взимали грешни решения, поне са носили отговорност за тях. Докато нашите политици цял живот взимат грешни решения и въпреки това не носят никаква отговорност за тях. Няма нито един, където му място и му в затвора. А смяташ ли, че цялата общност тук, поне в България, е загрижена и би участвала в един такъв модел? Еми, за съжаление, властта оказва толкова негативно влияние върху хората, че, както виждате, има огромна апатия. Близо половината българи се вижда, че не гласуват на избори, т.е. няма доверие в политическата система. Обаче, за съжаление, от тях много малка част са готови да вземат живота, да предложат нещо друго, някаква друга алтернатива. Повечето от тях, за съжаление, са апатични. Защо си тук? Ехо! То може ли си? За едно по-добро бъдеще за децата ми, примерно. Какво е по-доброто бъдеще, което ти си представяш и искаш да... Виждам по-справедливо разпределение на материалните ресурси. Земята има вече потенциала да... Дори хората да не се налага да работят. В смисъл, могат и машини да вършат тежката работа. А срещу какво си тук? Ако това е за... Срещу? Срещу капитализма общо взето. И корпорациите. Моя призив е към тях, ако могат да дойдат, е да дойдат да покажат, че тази общност подкрепя и други такива хора, които са също в лошо положение. Лично аз съм изпитала на гърба си 2 години без работа и без обяснение защо и как няма да ме наемат, въпреки че съм с висше образование и аз и така нататък. И много се възхитих, особено на ораторката за екологията, защото всички тези неща наистина са много свързани, независимо колко хората се опитат да се дистанцират един от друг, особено в България. Не може. Не може.